Как да се справим с подсичането при възрастни? Подсичането е резултат от триенето на кожните гънки. Проблемът се обостря в условия на влага и топлина, затова през лятото случаите на подсичане са чести. Триене може да се наблюдава в областта на шията, на подмишниците, под и между гърдите, при слабините или от вътрешната част на бедрата, между пръстите на ръцете и краката и на други места по тялото. Ако подсичането не е причинило инфекция, може да го овладеете, като поддържате засегнатата област суха и чиста. Вземайте душа редовно и подсушавайте чувствителната зона с чиста кърпа, като не търкате, а потупвате внимателно. Използвайте вентилатор или сашоар със студен въздух по няколко пъти на ден. Носете широки дрехи от дишащи материи. Памучните са подходящ избор. Нанасяйте нежен дезодорант или деостик в областта на подмишниците и под гърдите. Това ще намали изпотяването. Пудра и други прахообразни изсушаващи продукти също помагат, но не трябва да се нанасят едновременно с кремове и гелове, защото ще се образува плътен слой, който ще попречи на кожата да диша. Използвайте кремове и гелове с цинков оксид. Те създават защитна бариера и подпомагат оздравителния процес. Подсичането най-често се дължи на затлъстяване и на прекомерно изпотяване. Затова поддържайте добра лична хигиена и редуцирайте теглото си при необходимост. Ако подсичането не се овладее на време, може да доведе до инфекции. При поява на симптоми като неприятна миризма и секреция, се обърнете към лекар. Научете повече на farmar.bg.